Какво би следвало да включва таблицата за награди? Таблицата трябва да обхваща ограничен период от време, обикновено седмица, но може да включва и месец за по-големите деца. Тя трябва да бъде разделена на графи за отделните дни, дори сутрин, обед или вечер за отделните периоди на деня, в зависимост от това в коя част от деня искате да подобрите поведението на детето. Таблицата за награди не бива да се използва за нищо друго, освен за поправка на лошо поведение. Детето следва собствения си ритъм, когато се учи да чете, затова използването на таблица за награди няма да помогне в този случай.